Ичо, влизивате ли Ичо? Ичо, влизивате ли? Върхиш крака да вземеш. Точно така. Единоборствата никак. Една топка от лета няма да я. Ето и го Гочев. Петър. Але, нищо нямаш. Гочев, тя тях да бе. Оставай. Ама се стоиш. Дрибал, бе! Дрибал, бе! Дрибал! Ей го долу, бе! Гочев, отивай, Гочев, отивай. Ей го долу. Пас, ето го Никито, бе! Ама ето го Никой. Връщай. Ания, Виктор ти сам. Виктор! Петре! Прини този. Да, айде! Браво! Хубав пас, дай ще ги... Айде! Айде, човека, високо! Преса, айде! Алекс, Гочев. Или Коя. Вратар. Прияш, крак. Всички, айде, вратаря! Илия! Спокойно. Айде търси подаване вече. Пас! Стяне, ама айде, Крис, тръгни към топката, да ще те ритат. Мотивайте срамо. Айде, Вики! Пас вече. Браво, айде, точно! Защо не изгоним топката, бе? Браво! Защо гледаш топката, бе? Няма нищо, пас! Поемай и завършвай! Срещай! Браво! Давай напред. С лице, не ми бягай с гръб, ще изгоня. Давай напред. Ето, Вики. Гочев ти е само... Точно се едно! Пред топката застани, пред топката. Абе, Назари, ти бягаш да те вкарат ли? Назари, как? Браво! Гочев, искай, Гочев, тръгни, ключа. Айде, отивай! Гоце. Дрибал! Гол бърси! Айде сега се отваря! Гол, излизай! Отивай! Айде, взимай я! Ево! Ти сам! Идва! Напред искам да играй, стига ми атака, айде завършвай! Завърши на Дамяне! Няма нищо! Дамяне, би юмора, че си пак фигура! Георги, влез дупката, бе! Георги! Назари, пред топката отиде да взимаш! Не, моят целият отбор да ви мине едно дете, бе! Толкова и да се биеш по главата, взими топката! Никак живеете често! Напред! Поемаш завършвай! Лошо е! Ето я! Лошо е средата, поема си и ти нанася удар! Айде, давай! Лице, дълбоко искам! Единоборство да точно, единоборство! Ей, това искам да виждам, единоборства! Събирай, бе! Излеза! Той чива, изпълнявай! Дякую, бе! Давай! Петре, нападател играш, ти нагоре! Мале, би, да мене! Браво, бе! Ще вземат! Поеми и паста Назари! Добре, бутай сам си, коце не е! Коце беше сам, бе, коце поеми! Абе, то ще айде подава, бе, човек!
Отивай, Назари, отивай! Отивай! Пак я подай, пак ме дай. Ивчо, пас. Да. Изкарай я. Никол, Да. Никол, браво, браво! Bravo, Nico. Ети Костю! Ето си го! Никол, браво! Ставай, ставай, ставай! Браво, Никол! Мама, и топката те интересува. Синьо. Време, синьови, корни, спореци. Ивчо, чакай. Изпълнявай ти. Назари! Назари. Назари! Петре! Коня! Айде пак, давай пак. Също прави. Ти си. Ето, ходи си. Давай напред към Петър. Петре, ай, запази една. Дай!